Тази неделя турските граждани ще отидат отново до урните, за да гласуват на балотажа на президентските избори. Двамата кандидати са Реджеп Ердоган и Кемал Кылычдароглу. На първия тур настоящия държавен глава спечели малко над 49%, а анализаторите предричат окончателна победа и в неделя. Нашият лидер не прави нищо за жените. Не знаем какво ще се случи с жените утре или в други ден. В какво състояние ще бъдат те? Честно казано, кюрдската ислямистка политическа партия в съюза на Ердоган ни плаши, особено жените. Да не могат да ходят на работа или да трябва да спрат да работят, да не могат да излизат и да са под домашен арест. Двамата кандидати представят напълно противоположни планове за бъдещето на Турция. Ердоган е традиционалист, докато Кылычдароглу гледа към Европа. Кандидатът Синан Оган, който отпадна с резултат от около 5%, по-рано заяви, че би искал неговите поддръжници да гласуват за Ердоган. През последните 15 години всички са равни и свободни. Това не могат да приемат от опозицията. Има едни 25% опозиционери, които искат да вземат своето, но не разбират, че вече всички сме равни. Има хиляди, които мислят като мен. На 69 годишна възраст Ердоган вече е най-дългогодишният лидер на Турция, тъй като управлява страната като министър-председател от 2003 година и като президент от 2014. Ако бъде преизбран, той може да остане на власт до 2028 година. Националистическо-ислямистския алианс на Ердоган също така запази позициите си в парламента на парламентарните избори преди две седмици, което допълнително увеличава шансовете му за преизбиране.